Скъпи младоженци, уважаеми гости, роднини, приятели. Тези, които не ме познават, аз съм Теодор Танев. Кум на тази сватба, също така адвокат, футболен фен, любител колездач и прочие. Иначе казано, на мен днес се паднаха единствените 5 минути от тържеството, които булката не е планирала внимателно. И двамата младоженци се запознах преди над 10 години на първата и затримани академична година в Софийския университет. Още тогава усетих, че насреща ни имам две много влюбени души и два много стойностни личности. И двете ми първи впечатления с ръка на сърцето мога да кажа, че се потвърдиха. Искам да благодаря на Тодор, че ме избра за кум на тази сватба. Откакто ги познавам, за мен те винаги са били една изключително симпатична двойка влюбени. Вече споменах, че дори при първата ни среща те бяха заедно. През това време, над десетилетие, нашите младоженци се развиха много и като личности, и като юристи. Но едно нещо остана неизменно между тях. Обичта им, увереността, че са правилният човек и липсата на съмнение, че могат да му се доверят и напълно да разчитат един на друг. Ето защо изключително много се радвам за сватбата им. Въпреки че те, а и близките им са наясно, че днешното щастливо събитие е просто тържествен израз на нещо, което нашите младоженци знаят отдавна. Че са готови да прекарат остатък от живота си заедно и че между тях има искрена, неподправена и чиста любов. Чисти и нежни да са мислите ви един към друг. Пазете голямата си любов и пламъка на страстта. Вдъхновявайте се взаимно и не забравяйте да си казвате "обичам те". Тези две вълшебни думи, казани от сърце, имат силата да премахнат всяка лоша дума и сълза. Целете моментите, в които сте заедно, дръжте се за ръце и си помагайте. Споделяйте си всичко, което искате да си кажете. Уважавайте се, вярвайте си и се обичайте. За вашето щастливо настояще и безоблачно бъдеще. На здраве и горчиво!